Първо основно училище е водещо в община Гълъбово по спечелени европейски проекти към Центъра за развитие на човешките ресурси. В момента работят по проект към Академията на Централноевропейските училища. Животът е разнообразна сцена. Работата по този и по подобни проекти е доказателство за добра практика в съвместното обучение на деца от два етноса – български и ромски. Децата работят съвместно под ръководството на своите учители и доказват, че наистина животът е разнообразна сцена, на която всички се трудим и се уважаваме взаимно.